То така ми е носа, бе, хора. Направо много гадно да си болен през лятото, бе. Уф. Да. Лоша работа. Аз съм телец. Виждала съм те при Раян. Кой е това? Въобще не ми говори нищо. Не бе, чиста българка съм, бе. Бах майката. Отидох на морето, хора, разбирате ли? Отидох на морето и се разболях. Разболях се! Това е най-гадното нещо, което може да ти се случи на морето. Здравей, Наско! Много гадно, човек. Да седиш на плажа и да правиш така. Много приятно, да знаете. Била ли си във Видин? Не, батенце, не съм била във Видин. Не съм. Аз не съм от Видин. Старият лъв не искам да показвам вече. Случва ми се да вдигне 39 градуса. Да, напълно нормално. Но на мен не ми се е случвало да съм болна през лятото. Ужас, бе. Аз, да ти кажа, като бяхме в този хотел на морето, в Приморско, не сме пускали въобще климатика. Каква е причината? Сутрин ставаме сянка. Когато се прибирам от морето, сянка, в 2:30 беше сянка и беше много хладно, винаги имаше някакъв силен ветрец. И казах на Кристиян, че няма нужда да пускаме климатика, тъй като вече си е хладно, няма смисъл. Не съм спала на климатика, да ти кажа честно. Но явно от течението, като седна някъде, защото навсякъде, където сядам, винаги е течение и духа в мен. Разбираш ли? И тъй се разболях. Дано не е от COVID. Дано не е от COVID. Тъй. Много гадно. Айра! За първи път ми се случва да се разболявам на моренцето. Абе, аз така си мисля, въобще не вярвам в COVID. Когато започна COVID-а, преди него аз бях болна с 40 градуса температура. И след това дойде той и си викам да не съм била болна от него, ма съмнявам се. Това беше доста шокиращо за мен. Е, това куче. Видяла е кучето навънка и джавка. След малко трябва да го изкараме. Нормално. Тъй. Взима един леген, една морска сода да те изпоти. Тъй. Ай, и ухото ме боли нещо, паприкаш. Ще минеш, ще живееш. Никой не знае до кога ще живее, да ти кажа честно. Верно ли бе, градинарче? Бати якото. И аз съм болен, откакто почнах работа. Еми, що не си взе болничен, бе, да си почиваш малко? Как ще ходиш болен на работа? Ще ги заразиш там. Тъй, откъде си родом? Тъй ми е от Пловдив. Аз съм от Видин, но живях 2 години и половина в Пловдив и така съм го научила там. Така е, да. Много гъдно.
Да, летен вирус е, обаче защо ме хвана мене? Тъй е много удобно. Да. Само ти би на Круша, що не даде поне един път на половинката си. Първият път, когато той би на Крушата, се бяхме напили на морето и той удари така, че да си спука вената. Спука си ей тука вената и му се поду. И не може горе-долу да се движи, затова не би. Тъй като той бие само с дясната ръка, с лявата сигурно ще се прибие. Тъй като аз съм левичарка и си викам, аз ще бия и на другия ден. И събрах там сумата и народ, братче. И като пожелах да бия там, какво става тука? С едно, кой знае какво. То всеки иска да те хване, не само вирус. Да. Пак ги шашо на Крушата, гледах клипа. Абе, просто сигурно не са виждали по-така по-здраво момиче. 900 не е нищо, 901 не е нищо. Виждала съм и по-брутални клипчета на момичета, които блъскат яко по Крушата. Като по-малко исках да тренирам бокс, обаче не исках, другото което е, не исках да ми развиват носа. Не исках носа ми да е крив. Сеща. Аз съм левичарка по принцип, само единственото, което правя с дясната е да пиша с нея. Друго нищо не правя с дясната, с лявата правя абсолютно всичко, но с дясната пиша, тъй като пише по-хубаво с нея. И така се научих. Не знам в кой клас бях, пиша с лявата и си казвам, what the fuck, много грозно пиша с лявата ръка. И си викам, ще се науча да пиша с дясната. Нали, много практика трябваше да се науча да пиша с дясната и само това правя. И режа с дясната, с лявата не мога да режа, каквото и да е. С дясната режа, пиша, ям хляб с дясната, чупа си хляб с лявата, не ми е удобно. И тъй, с другото правя, с лявата правя каквото и да е, всичко друго. Да. Аз съм и левичарка, и десничарка. Това си е талант, бе, да ви кажа честно. С коя ръка ядеш вафли? С лявата. С лявата. Вижте, моят мъж ми е взел джин, защото му казах днес да ми вземе джин сутринта или на обяд, не си спомням. Тъй като ми се пие, смисъл, бал съм го, аз съм болна, what the fuck, но днеска е панаира, няма как да го пропусна. Май си пак. Много грозно пише си с дятата, да ви кажа честно. Ама по-хубаво от лявата. Славянските гени си казват своето. Мали не мога да отворим това. Малин, защо нямаше розов джин? Това ми е въпрос. Той джин, другия не ми харесва. Разотвори се, бе. Деда... What the fuck? Къв си ти, бе, индивид? Аре, бего тука. Как му кажеш такова нещо за... Господ? What the fuck? Хубаво да пиеш алкохола, хубаво да успокоява.
Аз пия алкохол, защото ме кеф, не че му успокоява. Мен нищо не мога да успокои, когато съм нервна. Абсолютно нищо. Да, верно, нищо не мога да успокои. What the fuck. Ако тичам 3 км, мога да се успокоя. Тъй. Браво, газаръка си. Няма какво. Измила съм зорите. Айде, поздрав. Колко струва тази? За мене. Поздрав за мен. Ами ако ти кажа... Стани, здравей, Стани. Виждам, че си тук. Здравей, Стани. Колко пъти ме целуна ти, все едно, че ме обичаш. Благодаря ти, Стани.